Ние сме група номер 4, съставена от Андрея, Добромира, Емилия, Емили, Катерина, Никол и София. Избраната от нас поговорка е: ако искаш да вземаш, научи се да даваш. Главният ни мотив за избора на тази поговорка се базира на факта, че всеки един от нас по един или друг начин участва в икономиката, независимо дали го осъзнава или не. Редовно сме изправени пред избора какво да потребяваме и дали си заслужава цената, която заплащаме за него, което ни води до въпроса: готови ли сме да дадем необходимото, за да получим желаното? Според нас, ако искаш да вземаш, научи се да даваш, е приложимо в много аспекти от нашия живот, но по-конкретно в икономически контекст, като всяко едно наше решение, свързано с желанието да придобием продукт или услуга, очаква нещо в замяна. Тези обменни отношения създават равновесие между домакинствата и фирмите, т.е. показват икономическия кръгооборот между стоки, услуги, ресурси, облаги и така нататък. В проекта участват индивиди от двата пола, като на следната графика може да видите тяхното процентно съотношение. Постарахме се в подбора от хора да присъстват лица от различни възрастови групи, като сме се спрели на младото поколение, тъй като в него е бъдещето на икономиката. Масово сме интервюирали българи, но сме поискали мнението на няколко чужденци – испанци, албанци, американци и турци. Нашата цел е да ви представим хора от различни сфери и начина, по който тълкуват те поговорката, и сами да се убедим колко различно мислим всички. Интервюирани са общо 18 човека, ето ги част и от техните отговори. На първо място ще ви представим Мартин, който по професия е софтуерен инженер. Той е на 28 годишна възраст и неговият отговор за поговорката е: на този принцип е основана цялата икономика. Ние влагаме времето, усилията и капацитета си в това да работим и съответно да получаваме заплати, които разпределяме в други бизнеси. По този начин се завъртат всички финансови капитали и се движи цялата икономика. Отговорът на 23-годишния Пабло, който се занимава с дигитален маркетинг, е: всеки човек, който иска да подпомага на икономиката на държавата, е длъжен да заплаща данъци, за да може в бъдеще да се възползва от пенсия. Даваме, за да може в бъдеще хората, които са на наше място, да ни дадат обратно. Следващият интервюиран е 50-годишната Гергана, която е собственичка на бизнес и твърди, че ако предлагаш продукт или услуга и искаш да получиш за нея пари и да спечелиш, отначало трябва да дадеш. Да дадеш пари, да го направиш. Да дадеш пари за реклама, да дадеш пари продукта си на определен брой хора като подарък, за да го ползват, да си кажат мнението. Ако е хубав, ако са доволни, ще се върнат да купят още или ще го препоръчат и така нататък. Тъй, че без да дадеш пари или от стоката услугата, която произвеждаш, без да вложиш и много труд, няма как да получиш пари и да спечелиш. 29-годишният веб-дизайнер Огнян е на мнение, че както и в природата едно действие води до друго, така и в икономиката, давайки стойност със своя продукт или услуга, има вероятност тази стойност да се върне при теб под различни форми. Давам пример. Конкурентното предимство е един от начините тази стойност да се върне при теб. Правейки по-добър продукт от конкуренцията, възможността техните клиенти да дойдат при теб се увеличава. Прямо моята перспектива, когато имаш даден успех или печалба, трябва да дадеш и да можеш да споделяш и помагаш на другите. Споделянето на успехи и подкрепата при трудности създава по-силна общност и води до по-позитивно взаимодействие между хората. Изграждането на общност и взаимно благосъстояние е с голяма важност и удовлетворява нашия живот. Това е отговорът на 24-годишната Лили, която е по професия програмист. Следващата интервюирана е 20-годишната студентка Росица. Нейният отговор е следният: когато човек иска нещо, обикновено трябва да се откаже от нещо друго, за да получи това, което иска. Става въпрос за правене на избор и разбиране на компромисите, включени в тези избори. Например, ако си купите нова кола, ще плащате по-малко за ходене по ресторанти. Допитахме се и до 12-годишната ученичка Ариета.
Тя смята, че когато отидеш в магазина и си харесал нещо и искаш да го купиш, знаеш, че трябва да дадеш пари за него. Така, за да получиш, даваш. 17-годишната ученичка Мария смята, че винаги е нужно, за да получим нещо, преди това да сме дали от себе си. Това важи за всеки един аспект и по-конкретно икономическия в случая. Като пример може да погледнем следното. Давайки дадена сума, вложена за инвестиране на даден продукт, то вследствие би могло да си го върнем в двоен, дори троен размер, в зависимост от това как всъщност сме започнали в началото. Станимир е земеделец на 62 години. Според него има баланс в живота и не можеш да клониш нито в едната, нито в другата крайност, за да ти се получат нещата, както в личен, така и в професионален аспект. Примерно, аз не мога да си позволя да не отида на борсата без произведената ми сезонна стока и да очаквам печалба. Гледната точка на 37-годишната адвокатка Ивана е, че всеки един от нас се сблъсква с живота още от ранна детска възраст. Примерно, за да получиш добра оценка, трябва да си вложил някакви усилия. Така и на по-късен етап. Поговорката ясно представя каква е ситуацията в нашия свят във всеки един аспект. 20-годишният Филип, който развива собствен бизнес, мисли, че ние хората обичаме да получаваме всичко на готово, но ако искаме да бъдем успешни, трябва да дадем много от себе си. За да успееш в бизнеса, трябва да инвестираш както пари, така и време. След много усилия и търпение ще си върнеш първоначалната инвестиция по много. 56-годишният оператор автоклав Надежда вярва, че за да получиш нещо, трябва първо да дадеш. Има хора, които държат веднага да получат това, което искат, без да вложат никакви усилия. Било то внимание, приятелство, любов, състрадание. Ако си получил нещо на готово, то няма да успееш. Радостта и трепетта от постигнатото понякога може да даваш твърде много и да получаваш твърде малко. Трябва да бъдем търпеливи, да са нужни много усилия, труд и упоритост. И най-вече трябва да бъдем сърдечни, добри и усмихнати, за да бъдем удовлетворени и щастливи, защото нищо истинско и ценно не се получава даром. Според 24-годишният Рангел, който е анализатор на правоприлагащите органи, тези думи могат да се изразят в много различни аспекти от нашия живот, а именно в нашето ежедневие. Дали ще бъде в личен или професионален план, човек трябва да бъде готов да се лишава от различни облаги, дали това ще бъдат средства, време или усилия, за да може в бъдеще те да му се върнат или отплатят в зависимост от ситуацията. Общо казано, за да може човек да се радва на сериозни успехи в живота или на работа, той трябва да се научи да дава. Отговорът на 73-годишната пенсионирана дама Тодорка е, по мое мнение, погледната от икономическа гледна точка, поговорката ни казва, че трябва да се трудим, за да получим нещо в замяна. Първо трябва да свършиш дадено нещо, за да получиш финансова облага. За 48-годишният собственик на личен бизнес Кристиан, поговорката в икономически план означава само единствено инвестиция. Защото трябва да си готов да инвестираш нещо в името на печалбата, въпреки че винаги има и риск. Но по мое мнение, без инвестиция е трудно да се спечели, т.е. трябва да си готов да дадеш, за да получиш. Отговорът на 20-годишната студентка Светла е: поговорката според мен означава, че трябва да се ориентираш според пазара и да инвестираш в даден сектор, в който ще имаш евентуална бъдеща печалба. В моя случай да инвестираш време и средства в образованието си и след това с придобитите знания да проуча пазара и да инвестирам средства в актуалните неща, които биха могли да ми донесат печалба по-голяма от загубата. Както виждате, поговорката подчертава най-вече необходимостта от усилия преди да очакваме финансова изгода. Успешната икономика се дължи на предварителните инвестиции в труд. Благополучието идва като резултат от постигнати цели след вложено време и ангажираност. Въпреки наличието на риск, инвестирането в собствено образование и разумно анализиране на пазара се считат за интегрални части от стратегията за постигане на икономически успех.
Същевременно, способността да се адаптираме към промените на пазара и да извличаме поуки от опита са от голямо значение за постигане на дългосрочен успех в динамичната икономическа среда. Благодарим ви за вниманието!